Здравейте, приятели! Тегнем победителя от гивуа на Subaru Impreza. Славчо Петров е несериозен. Баднаха му акаунта, за това не може. Като ти на колелото се връщам. Ето, хора, ще въртим отново. Този път го няма Славчо Петров, от него да се нарви. Хора, извинете, написал съм грешно ДЖКК. Словена печели. Сега ще се върна, ще и пиша. Хора, писах се със Словена, тя се отказва, затова я премахвам от колелото и въртим пак. Кой ли печели? Кой? Дали ще бъде Новак? Очевидно, Лъчезар печели за първи път. Той пише във всичките видеа. Участвам. Нека му е честито Subaru. Айде, от мен, чао!